Слак. И нещо ще записваме на Soccer Stars. Добавиха ме в Fire 5BG групата. И аз, what the fuck, аз се паднах. Окей, не се паднах с най-високия лево. Това е добре. Горе-долу, да. Всъщност не е добре, защото не е следващия. Окей, тук ще ми вкара. И 200... Окей, не ми вкара, което е добре. Сравнително лесно. Окей, мисля, че е така. Точно. Не, леле, мале, сега ще ми вкара. Помисли, брато. Не трябваше така, ама айде. Holy fuck, май аз съм много тъп. Добре, как толкова? Чакай се. Fuck. Окей. Да, и това ще ме вкара. Fuck. What the f... Окей, всичко е под контролец. Не се заблуждайте по звука, който издадах. Просто не се заблуждавайте. А я духа, бе. Извините за този език. Фук. Трябва да скарам топката оттам. Не знам как да го направя. Е така. Хе-хе. Сега моят притежание. Пич, кой ще направи? О, fuck sake. О, fuck sake. Fuck sake. Дали ще го направя това като голямо правда направих? Не го направих, защото сега ще ми вкара. Окей, не ми вкара. Разкарай се оттам, беги. Оу! Това позициониране от играта просто. Значи, майната ти ще помагаш на него. Holy fuck! Пребах всичко. Много съм смутен. Може би не всичко. Фак! Фак, защо трябва да съм много зле? Все пак той е бахнал майката левел. Чисти. Просто ще изчиста. Няма проблеми. Просто я изчиста. О, fuck sake. Да, GG. Вот, той не ме вкара. Окей. Ая! Окей, аз пребах пак всичко. Али пък не. Значи... изкарал съм всичко напред. Са... просто един фатален ход ми трябва. О, чакайте, дали това е таплей? Това беше таплей, дами и господа. Видяхте ли? Ето, аз играя тази игра. Умно и търпеливо. Виждате ли? Просто така си играе тази игра. Пабло, може да ми го... да изядеш един бомбон със здраве. Моето момче, пожелавам ти го. Дори много го искам да изядеш един бомбон от мене. Слабак мършав. Окей. Този не знам какъв левел. Че ме се струва седмичък. Кой е левото? Да, 12 лева. Окей. Смисъл. Така направим. О, фак, аз тук ще му подарих гол. Трябваше малко по-силно, ако знаех, че така ще стане. Да, GG. What the fuck? Окей. Just fuck this shit.
О май гад, просто лъка. Ох, окей, много лъка имам. Не искам да губя. Ще играем Аллах Акбар! Не беше много умно това. О, не! Беше доста умно. Той да. What? Окей. Как да се разберем? Ти не искаш да ми вкараш или просто съм прекалено добър? О, мой... Окей. Окей. Окей, много съм. Много уникално, много. Oh fuck. What? Что? То пич. Не, човек. Да, човек. Да го еба. Просто конец. Аз къде му си я лева? Окей. Мисля, че ще спробвам още един път. Добре, бе, как променим такива кораби? Точно. Окей, супер. Окей. Може би... Perfect. Yes, най-накрая. Yes. Най-накрая един. Окей. Тогава да ситуация. Има ще победа първи рунд. Май. Не, окей. Окей. Победи. Тук имам 18 срещу 17 бял. Това добре.
Окей, супер. Но. И да, също това ще ми е последния мач, защото трябва да ходя на училище. Ще се срещна с тези идиоти. Той е толкова не се 12 лева и с така формация ще бъде тук. Болен. Вот, просто не. Окей, супер. Опа. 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 Тук не би трябвало да ми вкара. Тук би трябвало да го закарам някъде. Да. Да го бия той, само би трябвало. Окей, премести топката да бъде. Това е нещо, това е нещо. Да видим какво ще вземеш, приятели. Пич. Сърдечно. Изкарам малко повече, отколкото трябва. Градата. Няма как да го вкара. Окей, как по дяволите? Окей, и това не би трябвало да го вкара. Просто не би трябвало. Това беше от мен. Чао и до